Какво става, хора? Аз съм Лил Тапи и днес съм гост на VoiceBG и ще отговоря на 30 ваши въпроса, които вие зададохте в страницата на VoiceBG. Преди да отговоря на вашите въпроси, искам да ви напомня, че може да си поръчате видео от мен на VoiceBG, а 30% от печалбата аз я дарявам, така че ако желаете да направите нещо добро, VoiceBG, правите го. Каква мечта имаше като малък? Това е много готино, тъй като аз съм човек, който винаги е следвал мечтите си и като малък аз много реална възраст почнах да играя игри. На 4 годишна възраст започнах да играя MMORPG и да следа ютубъри и наистина с ръка на сърцето детската ми мечта е да създавам съдържание за YouTube. И от 14 годишна възраст започнах с английски канал, не стана, на 16 започнах с български и за времето стана така, че аз съм на 23 и това е моята професия и съм си го сбъднал, което е много яко. Как измисли псевдонима? Когато бях в Англия, работех в няколко дискотеки и там бях фотограф. И винаги диджей ми каже, Yo, there, this is Dean there with the camera, take a photo. И тогава просто реших да си прекръстя канала, защото имах английски канал, откри ми линк с това ми е първият псевдоним. На This is Dean, поради факта, че беше релевантно и правих английски влогове. И след това, като се върнах в България, как започнах продължих с This is Dean и на може би второто видео си направих шега с всичките хора, които си кръщават феновете, армии, нещо си. И във втория епизод на моите влогове, които са една година, казвам се едно да ви наричам маси, тапети или столове. И в коментарите хората почнаха да си правят шега с тапети. И във времето, като работех в един кол център, един рапър ми предложи да направя рап песен на шега и реших да се кръстя Лил Тапи, защото идва от тапет. Последно преди колко време прави секс? Вчера. Мислиш ли за нова кола, защото от когато се върна в България си с баничарницата? Ами не мисля за нова кола, тъй като това е за мен най-хубавата кола, нищо, че съм я блъскал два пъти и съм дал една сума пари, която може да си купа нова кола за тая кола. Обаче тази кола събира 5 човека с багаж за 5 кифли и харчи 6 на 100. Сеш се. Какво работиш, освен че се занимаваш с музика и видеа? Ами занимавам се с менеджмент на сайт за дрехи, стритуер в чужбина. Музиката и видеята винаги са ми били първото нещо, но откакто работя с това, по-скоро правя видеа и музика за моето лично удовлетворение. Не че не получавам кинти от това и не се издържам и от видеята, и от Инстаграм, и от музиката, просто вече не е главният ми source of income. Мислиш, че можеш да пееш без аутотюн ефекти? Не. Никога не съм го мислил, никога не съм го стейтвал. Аз съм музикален индивид, музикален инвалид и много не съм окей с това, но не ми пречи да правя каквото ти пожелая, за да си правя забавно и да си правя кеф. Какво би направил за пари? Миналата година си обръснах брадата за 1000 лева. И от тогава не би го направил пак. Защо е толкова як? Защото... Те я знам. Нямам идея, що съм толкова як, трябва да съм честен. Нямам идея. Кой е най-дългият ти период, в който не си правил секс? В Англия 7 месеца без секс, защото бях в депресия, работех много, играех игри, надъвлях 20 кг и единственото нещо, което правих да ям, да играя и да правя пари. Учил ли си в университет? Учих гейм дизайн в Англия една година, след това се върнах в България и в момента уча кино и телевизия в Нов български университет. Кога започна да отслабваш и защо? Реално започна да отслабвам на 3 януари, дори на 3 януари идната година ще направя едно видео, тъй като на всеки 2 месеца и на всеки месец си правя снимки отпред, отзад, отляво и отдясно. И на 3 януари бях 105 кг и изглеждах много зле. Аз имам огромен комплекс за две неща, корема и гърдите ми, тъй като надебелях, много надебелях в цици и в корем. И една от главните причини преди да нося толкова широки дрехи, свичери и оверсайз, тъй като ми търчат цицките и имам комплекс за това. Но сега е файн. И нали просто реших, че искам, като се гледам в огледалото, да се чувствам добре и да не ходя с тениска в нас, защото ме е срам от себе си. Има ли нещо, което се опитваш да промениш в себе си, но не успяваш? Опитвам се все повече да си държа езика за думите, тъй като съм супер импулсивен и първичен и много често говоря неща, които не искам да кажа точно това с това, което мисля, или изричам по грешен начин и не съм разбран по правилен начин, по начин, по който аз искам. И горе-долу, когато говоря с нещо по-важно, гледам да имам поне 2 секунди мислене преди да го изкарам през устата. Най-лудото нещо, което си правил. В Англия, докато бях фотограф, имаше един диджей отчет, тъй като в Англия се слуша много техно и стара музика, което не знам как изобщо комбинация. И аз бях фотограф, супер много се бях напил, имах едно GoPro, изкочих от сцената и ме хванаха и ме уейваха и беше много яко, при което ме изпуснах и се ударих лакътя и много ме заболя. Кое е най-лудото нещо, което си правил като тинейджър? Какво би казал на всеки тин? Бих казал на всеки тин това, което аз винаги съм си казал на себе си, тъй като колкото и да е странно, аз никога не съм имал идоли, тъй като на много ранна възраст една госпожа по психология, това беше в 9-ти клас, ми даде една книга за това как човек, ако поддържава на някого, може да загуби себе си и собствените си желания. И аз винаги съм правил това, което на мен ми идва отвътре. И какво бих казал на всеки тин?
да прави това, което си иска, независимо от последствията, докато е в ранна възраст, да не се забатачва в училище, защото най-важното нещо е човек да има знания, но не да го прави за оценките. Според мен най-важното нещо, което да правиш в гимназия и в университет е да търсиш запознанства с хора и някакъв вид връзки, които може би след 3 години ще срещнеш някой в някой бар и ти трябва точно този човек, който си познал от гимназията. Защо не започнеш да правиш оригинален контент? Много хубав въпрос. Спрях да правя влогови оригинален контент тогава, когато осъзнах, че влязох в първата ми депресия и бърнаут, защото виждам, че другите ютубъри с много глупав контент, който отнема 12 до 13 минути, правят много пари. И по едно време си дадох сметка, че не искам да давам всичко от себе си за контента. Мисля, давам всичко от себе си през моята призма, но виждам как хикс ютубъри правят реакция на шоу от Нова телевизия и имат по 200 000 гледания с 12 реклами. И аз като знам какъв ютубър съм и знам колко пари се печелят от реклами и виждам някакъв печал, който прави реакции да прави толкова много реклами, толкова много гледания и пари от реклами, съм не искам да откривам топлата вода. Защото ще го правя и аз това през моята призма. Защо беше тръгнал нагоре, а после спадна рязко надолу? Това е въпрос, който не мисля, че е много правилно приет, тъй като много хора тогава ме харесаха за влоговете ми, за това, че съм луд, гадно пиянде, който не си знаеше думата и бях простак. И много хора ми казаха, че съм се променил, съм станал фейк, точно когато започнах да имам една цензура, защото This is Dean беше депресирано пиянде. Да, много се забавлявах хората, имах много силна връзка с хората. И момента, в който реших, че искам да го направя по-професионално, а не просто да псувам на камера в центъра на София, хората започнаха да наричат фейк. Аз пък казвам, че съм пораснал. Защо не спреш да се лигавиш? Аз съм спрял да се лигава от много време, но просто хората имат старо мнение за мен, което не подлежи на промяна, тъй като хората не си дават сметка, че човек може да се промени, защото хората виждат, той е от YouTube, този от интернет, те не се променят. Сеща се. Всеки е човек. Аз съм като вас, колкото и вие сте като мене, аз минавам през тегави работи, колкото и вие минавате през тегави работи и всеки подлежи на промяна. Живота застига всички в крайна сметка и понякога ми е тъжно, гледам да се абстрахирам от това, понякога ми е тъжно, че хората имат старо мнение за мен, но къде отиде This is Dean? Отиде си с алкохола. Как се отрази YouTube на живота ти? Ползотворно. Финансово, психически, физически. YouTube ми помогна да преодолея много неща за себе си, които си мисля, че могат да бъдат края на живота. Любим експириенс с фен. На фен срещата на Пакта, когато бях в част от Пакта, имахме една голяма фен среща с 5000 души. И имаше едно момиче, което дойде с родителите си и казах, че аз съм ми помогнал в депресия. Тя беше на 17, изглеждаше просто момиченце от някакво селце беше, в смисъл не е от големия град. И каза, че има проблеми с депресията много дълго време и каза, че когато ме е гледала в влоговете, е виждала, че не е единствен човек с депресия и че помогна да го преодолее. И баща й дойде и ми стисна ръката и ми благодари за това. И тогава осъзнах, че да правиш контент за забавление и да имаш малко по-странен имидж в интернет, дори да те мислят за по-голям простак, ти помагаш на някой да се усмихне в края на деня. Аз искам да карам хората да се чувстват добре. Най-скъпа дреха аксесуар. Аз не нося много скъпи дрехи, освен обувките ми. Аз съм много голям фен на streetwear и на high-end fashion. И смятам, че човек, за да облича скъпо, трябва да има един такъв финансов гръб, в смисъл неговото финансово положение в живота да бъде точно това, което показва с дрехите си. Имам тениска на Louis Vuitton, която съм носил 10 пъти на кръст, то за клипове или на някакви партита. Кой рапър най-много искаш да направиш дует? Боро Първи. Това е един от големите идоли в България. Познавам го, бил съм на една сцена с него, много е готино, смятам, че това е един от най-добрите артисти в България. Много бих искал да направя нещо с него по някое време. Дори сме си писали и ме казват да му пращам неща, когато иска да чуе, обаче аз смятам, че не съм достатъчно добър, дори не съм близко до това да съм добър, да направя нещо с него и затова си пазя този един куршум. Оправях ли си отношенията с Вени? Да. Трябва ли да избягаш от България, за да се развиеш и да постигнеш повече? Не. България има толкова много свободен пазар, че не е истина. Проблема е там, че хората са си вкарали един майндсет от родителите, от нещастните учители, като кажа нещата, не ги обиждам, просто не може един учител да изкара по-малко от една сервитьорка. Нормално, че тия хора искат да те карат да чувстваш гадно. Те не желаят да ходят на тази работа. И просто се набива една идея за това, че в България не се успява. Не, че не се успява, просто трябва да успееш по нов начин. Виктория правила ти е тато? Не. Кой е моментът, в който ти порасна емоционално? Това лято претърпях една катастрофа, след това влязох в болница за 7 дни, която не е пряко свързана с катастрофата, обаче се случиха през 2 седмици или там месец, не си спомням.
И що ми болницата беше най-отвратителното нещо, което ми се случило в живота. Беше отвратително. 7 дни системи, без храна и вода и преосмислих много неща в живота си. Това беше към 5 месеца, така че мога да кажа с ръка на сърцето, че последните ми 5 месеца са много по-различни от живота ми преди това. И затова съм много склонен да вярвам, че всеки може да се промени под правилните обстоятелства. Да инвестираш в себе си, в умения или да инвестираш в бизнес и какъв? Смятам, че е пряко свързано ръка за ръка, тъй като ако инвестираш в бизнес без да имаш уменията да го менежираш, е загуба на пари. Какъв е смисъл на живота? Да си щастлив и да правиш хората щастливи по-скоро. Мисъл и двете заедно. Мислиш и за дете? Ами, сигурно. Нямам идея. С Виктория сме заедно близо 3 години, ама смятам, че за да имаш дете, трябва да си много добре финансово стабилен. Защото познавам хора, които не са финансово стабилни, децата им го отнасят, което не е красиво и не е готино. Нова песен кога? Аз карах нова песен с Симбад преди някакво време, но в момента работим по общо EP, което ще бъде издадено план до края на годината, но не съм особено сигурен. Надявам се декември месец вече да е аут. Това бяха моите 30 въпроса от VoiceBG. Благодаря, че гледах това видео. Много ми е интересно да прочета вашите коментари, защото в това мини интервю бях по-различен от така, както вие ме виждате в социалните медии. Тук не съм Лил Тапи, тук съм си Деян Иванов и съм разказал неща, които ми е интересно да прочета мнението ви за мен. Искам да ви напомня, че може да споръчате Поздрав от мене, 30% от киното отиват за дарения и следвайте VoiceBG. Абонирайте се за канала им и ги следвайте в Instagram. Айде!